Здравейте, приятели, аз съм Петко, а вие слушате и гледате Рацио Уикли, седмичния подкаст на Рацио за най-интересното от света на науката за изминалата седмица. Днес тук съм отново с Никола Кереков. Лятото Никола вече лека-полека почва да си заминава mm -hmm. а, и трябва всички да се подготвим психически и физически за това, което ни предстои. А какво е то? Трафик, студ, дъжд, кал, мизерия, депресия и COVID. А, така. Е, най-накрая да. чаках нещо хубаво. <съправят> за... Не оставяй го на... за накрая, Федко. Точно така, да. А, Никола, какво става с COVID-а, бе, приятели? Сега да стартираме епизода директно от воле, а, тъй като струва ми се, че малко и не малко, то за щастие всъщност малко го избутахме в периферията и така напусна нашето съзнание а, за малко, но той си вире май навсякъде. Да, Напускахе нашето съзнание, дали сме го избутали и от реалното <към> физическо възвалим. съществуване. Оказва се, че не, Петко. И всъщност се оказва, че в... през това лято ние наблюдаваме необичайно силна вълна на COVID. Като под това лято имам предвид, Буквално сега, в момента от юни месец на сами особено през юли се наблюдава много мощна вълна на COVID, като според редица експерти тя по размер е по-голяма от тази от миналата година. Хм. Като буквално можем да си го кажем директно, бъка от COVID на Петко. Например, давам конкретни примери от Mass Culture. Нали? Президента Байден беше наскоро диагностициран с COVID, като според неговия щаб, сега надали го използват като извинение, два ли, съмняваме, но според неговия щаб това е една от причините той да се представи изключително зле на президентският дебат между него и Тръмп, да. което аз лично би го разбрал, всички знаем на каква възраст е Байден, той и Тръмп е доста възрастен, но Байден е така доста по-сенилен. Ако мога така да се изразя. И, и сега си представи, он топ на това цялото нещо, той е човек да изкара един COVID при условие, че всички знаем, че COVID протича доста по-зле при възрастните хора и хора, които, особено такива, които имат увредени кръвоносни системи и кръвоносни съдове. А също така, а, 27 годишният американски спринтьор Ноа Лайлс. Който спечели златото на 100 метра, е, както с... знаеш. 0,0005. Точно така, ли, да. направо го открадна. Да, там, така... тя чека малко една бърза скоба да отворя. Четах някъде, че а, поради факта, че той се е, че бил малко по вдясно от пистолета, едва ли не а, звука е, звука, е пътувал, звука е пътувал малко по-бързо при него. Не, той е бил малко по-вляво, май или не мога да се стеком и заради това това му е било конкурентното предимство. Еми, глупости на търкалета. Абсолютно глупости на особено предвид факта, че а, другия състезател, аз забравих кой беше, водеше през цялото време mm -hmm. и всъщност mm -hmm. Американецът го превали накрая в да, последните да, метри, да, да. Та, а, <към> но Лайлс едва му успя да вземе бронза на 200 метра, а, където, той, защото COVID? където той се сочеше за фаворит още да. от самото начало на игрите, като той припадна след състезанието и беше изнесен на инвалидна количка, нещо, което остана отвъд а, камерите и <към> това е силно било дори нарочно, като той в последствие сподели, че се е почувствал много зле, с задушаване, с силни болки в областта на гърдите, и в последствие е бил тестван положително за COVID. Mm -hmm. Като в последствие, в въпрос на няколко интервюта с него, той твърди, че въпреки, че е топ атлет, това със сигурността от него поне поне 10% от стандартната му форма. Да. А иначе, още 40 атлета на Олимпийските игри, които завършиха наскоро в Париж, дадоха положителни проби. Така че COVID е навсякъде. <към> сега, SARS CoV-2 вируса, да си припомним, че той традиционно се представя по-добре от другите респираторни вируси през лятото. Когато обикновено, заради горещото и сухо време, особено пък сега, през последните години, когато е необичайно горещо, а другите вируси се кротват. Иначе казано, а няма толкова грип и да. респираторно синцитиален вирус през лятото. За сметка на това има COVID и затова във всеки един момент, в който ви е заболяло гърлото, имали сте хрема в болие, умора, температура е, че или е някаква COVID, комбинация от е? тех от тези неща, шанс е, че сте изкарали COVID. О, oh, вау! Wow. Аз съм изкарал COVID ли? Още един петко. Леле. Но кой ги брои? Сега, причина за тази вълна вероятно е серия от варианти, които са родственици на Омикрон варианта. Това са така наречените KP2, KP2 и KP.1.1. Това нищо не говори на хората, така ги... но в обществените медии тези два варианта често биват обединявани под странното наименование флирт. Така ги наричат. Вариантите флирт. Те в последните месеци тотално са изместили доминиращия през зимата вариант JN1. Сега Световната здравна организация вече е предупреди за притеснително нарастване на случаите в поне 84 държави. Те, те смятат, че това трябва да е повод за притеснение, защото колкото повече, боледуват, колкото повече хора едновременно боледуват от COVID, толкова по-голяма вероятността за възникване на нови опасни мутации, които да захранят съответно силния сезон, есента към зимата, с опасни нови варианти. Mm. А, какви са причините отново за да обобщим за сегашния пик? Появата на необичайна мутация, която най-вероятно се е случила някъде в края на юни, но още през началото на юли започваме да виждаме нов свръх високоинфекциозен вариант от серията KP3.1.1, който буквално според учените може да заобикаля наличната защита, която хората са изградили с вакцини и да, с прекарвания. А, минало е доста време от последната вакцина и преболедуване на голяма част от хората, което ги прави уязвими. Това също е една от причините за силното разпространение през лятото. Стоенето на затворено на климатик в горещините също е една от причините, тъй като на климатик, въздуха е по-сух, което не е добре за лигавиците и нарушава тяхната цяло, съответно улеснява навлизането на вируси. А през лятото пък хората се събират и много често и много повече на големи групи, mm -hmm. покрай различни семейни церемонии, сватби, партита, концерти, купони и така нататък. На някои места Пожарите и дима също подпомагат разпространението на вируса, отново нарушавайки мукозните мембрани и като цяло вредейки на здравето и нарушавайки бариерните функции на епитела, респираторния епител което прави много по-лесно на вируса да проникне в нас и да ни зарази. Много трудно се проследява вече обаче каква е актуалната ситуация с COVID, защото, какво? защото както ти казах в началото, всички са го забрали. Няма COVID, свърши тази работа. Mm. Това беше модерно, вече не е. Тоест .е. никой вече не се тества и всички забравиха за него или се правим, че сме забравили, че не го помним. Разбира се, чудесно ни помни. Единствените смислени корелати за това, каква е актуалната ситуация с COVID са измерването на нивата на вируси в канални води което обаче е скъпо и се прави на доста малко места. Всъщност най-добрата мрежа от такива системи е изградена в щатите, като данните от там сочат, че 44 от общо 50 щата е, имат засечени високи или много високи нива на вирусите в големите градове. Което означава, че има епидемия. Реално. Имаме епизод на... <сък> Как да го наречем, епидемиологична вълна, да. която се случва в момента. А, и вторият важен корелат, който, по който можем да съдим за актуалната ситуация, това са нивата на хоспитализации и те вече чувствително се повишават през последните месеци, но за да върнем спокойството <към> на хората, те пак са много по-ниски от тези, които са били през миналите години. Като ако го сравним с АНЕ а 2023-2022. Ако вземем за сравнение, 70% по-малко хоспитализации, което означава, че тези варианти малко или много поне са по-леки. Боже, кови да беше през 2020 ли? Да. Тогава започна. Да. Тик-так, Никола. Тик-так. Тик Абсолютно. Безмилостно. Иначе, както казахме, това е вариант на Омикрон, който традиционно протича по-леко, затова не е толкова страшно това, което ви казваме. Просто имайте го в предвид. Вече повечето хора имат някакъв имунитет, дали от вакцина или няколко пъти прекаран COVID. Това със сигурност им помага всеки следващ да го прекарвате една идея по-лесно, по-леко. Но все пак трябва да имаме предвид, че може да има и доста странични, неприятни странични ефекти, като например осложнения в ушите доста често се срещат при тези последни варианти, а, хронични синозити, по-рядко се наблюдават проблеми с образуване на тромби, което беше характерно за първите и опасни вируси на COVID в началото на епидемията и още по-рядко се срещат и различни неврологични симптоми и разбира се, лонг COVID, който все още е на линия и дебне от засада. Нека припомним, че няма значение как сте изкарали съответното заболяване с COVID. Вие все пак сте подложени на риск да Изпитате неприятните въздействия на лонг ковид, тези симптоми, hmm. дългия ковид, при който симптомите продължават повече от 2 месеца. Сега никой не иска да, изпада, да изпадате в паника и да почвате да носите маски да се, тествате всеки ден. Това е последното, което искам да ви кажа с този репортаж. По-скоро това, което искам да обърна внимание е, че колкото и да си затваряме очите и да си заравяме главата в пясъка, някои неща са такива, каквито са, и ние трябва да се адаптираме с тях. Съответно. Просто бъдете адекватни и правете нормални неща. Например, не ходете на работа и на публични места, ако имате каквито и да било респираторни симптоми, нищо няма да стане, ако просто оставите работата за друг ден, а вече пък има много хора имат опция да си свършат работата и откъщи. Mm. Просто не дейте да ходите на работа, не дейте да разпространявате заболяването. Особено не дейте <към> да се срещате в такива моменти с възрастни хора, които са най-силно застрашени от такива заболявания. На публични места, стойте на страна от кашлящи хора. Това е по принцип Очевидно, да. логично правило и въжи за всички видове заболявания, както и предишното в интерес на истината. На концерти, в самолети, на места, където хората са нагъчкани, близо един до друг, нямате избор. Трябва да сте близо до тези хора. Там вече може и да носите маска. Там нямате контрол. Не забравяйте, че обикновено, особено в самолети, отивате за да се забавлявате някъде. Не оставяйте COVID да развали вакансията ви. Да. Иначе, вероятно, ще трябва вакцина. Такива вакцини вече се разработват, като се включват всеки от новите варианти, и властите се опасяват, че поне веднъж годишно ще трябва да си поставяме такава вакцина, а за уязвимите хора може би ще се наложи. По два пъти. А има ли а, сега не знам дали си наясно изобщо с ситуацията в България, но тези нови вакцини в момента се разработват, те ще бъдат произведени, те ще се закупят от държавата и ще бъдат налични, или, или това вече не е начина по който работиме. Последната партия нови вакцини я имаме. България, както всички други държави от Европейския съюз, които взе, са за този вирус, за който ти говори преди си малко, си взе един сериозен абонамент от основните производителки mm -hmm. на тези ваксини, с които се задължават тези производители. И ние се задължаваме от своя страна да им изкупуваме нещата, но когато те апгрейднат ваксините, те uh -huh, носят uh -huh. нови. И, и, и сега има... може да се отиде в Рези и София и да. човек да си. Който има желание, може да го направи. И, да. и е окей okay да го направи и сега. Или? Да, а защо го правим това цялото нещо? Не само за да не си развалим нашата почивка или на другите хора, ами защото от опит знаем, че колкото по-високо е нивото на разпространение на COVID през лятото, толкова по-силен и голям ще бъде пикът, който можем да очакваме през есента. Да. И ако можем да направим нещо, за да го ограничим и за да си спестим всички нерви около отсъстващи половината клас в училище mm -hmm. и така нататък, и половината хора в работа, а каквото и да, на... да можем да направим, ще бъде оправдано. Да, да. А, и отново само последно, без да ти вменявам тежката отговорност да даваш подобни съвети на хората, но а, сега или малко преди есента си направим. Сега вече е късно, но колкото по-скоро. Сега вече е късно. Еми вече имаш е активна, mm -hmm. активна вълна в момента. Въпросът е, че есента се събуждат и другите неща. Нали? Да. Като те треснат наведнъж няколко, вече може би е по... Общо взето имаш нужда от поне две седмици, най-добре три седмици, за да изградиш ефективен имунитет вследствие на вакцинация. Така mm. че, ако можете... Утре си нали, както беше най-доброто време да си вакцинирате вчера, да. следващото най-добро е сега. Супер, добре. А, полезно, Нико, полезно. Хубаво, да минем към добрите новини. Аз самия научих за следващата, следващата новина самостоятелно, не от теб, Никола. Е -е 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 -е. Ами то и аз следя някакви научни новини в крайна сметка, за да съм ти до някаква степен адекватен. за -а -а. да мога по коктейлни партиите да... Да компенсираме иначе тоталната липса на природен чар. С това да съм научно популярен. Тада попаднах на тази новина и тя изключително много ме впечатли и зарадва. Искаш ли да я споделиш? Точно така. Добрата новина, за която ще си говорим, направо я казвам с думи две деца вика Имаме нов медикамент срещу спин, който има 100% ефикасност. 100%! процента, Ефикасност няма нищо никога. Това показват клиничните изпитвания, които са направени до момента с новия медикамент, който се нарича Лене Капавир. Той е продукт на фармацевтичния гигант Gilead или Gilead, Не знам как трябва да се точно казва. А, надявам се да не ми се разсърдите от Gilead. А та, Той бил тестван върху 5000 участника на голямо фаза 3 клинично изпитване, което се провежда едновременно в Уганда и Южна Африка, държави, за които се знае, че имат доста, доста хив позитивни хора, доста спин, който не просто фигурира, ами и се разпространява активно сред обществото. Като целта на изследването е била да се оцени ефективността на препарата спрямо, като го сравняват с други два медикамента. Сега, трябва да направим важната оговорка, Петко, тук, че тук не говорим за вакцина. Да. Това не е вакцина. Това е лекарство. А е лекарство. Това е селективно противовирусно средство срещу ретровируси, срещу хивируса, което се взима профилактично с цел намаляване на риска от инфекция в рискова среда. Тези медикаменти са по-известни като ПРЕП-медикаменти. Така mm -hmm. се наричат. Това е с някакво съкръщение, даже. Не си направих труда и да проверя какво е, след като доста ясно го, мисля, че го разяснихме. Сега, Ленекапавират е смесен капсиден инхибитор. Той е представител на такава група медикаменти, които се наричат капсидни инхибитори. Той е такъв малко по-фюжен вариант, като съответно той, принципа му на действие е, че той взаимодейства с капсида на HIV вируса хапсида е съставен от белтъчни молекули, които образуват нещо като протеинова защитна черупка около вируса, която го предпазва, по-скоро предпазва неговия генетичен материал и ензимите, които са необходими за намножаването му. Изолира го, не му дава да се размножава. И ти като, да. като му предсакаш черупката, в крайна сметка той не може да те зарази. Mm -hmm. Това е логиката. Сега медикамента се поставя под кожата. Като начинът на прием е веднъж на 6 месеца. Се приема, т.е. подкожна инжекция, това е лесно, това е даже и човек може сам да си го направи вкъщи. <coughs> Връщаме се отново към клиничното изпитване. Това е от най-високия стандарт клинични изпитвания, двойно заслепени проучвания, т.е. и пациента, и човека, който. Лекарите, които работят с тези пациенти, никой не знае какво точно им се дава. А, това, тъй като нали, единия, вече споменахме, че тези медикаменти ще бъдат сравнявани с два други вече налични такива медикаменти, каквито се използват в момента, а, като един от тези медикаменти се нарича Тровада. Той представлява хапче което е изобретено преди повече от 10 години, от 10 години вече се използва активно, има такъв ефект, но то трябва да се приема буквално всеки ден. Има и по-добър вариант, който се нарича дескови, който мисля, че може да се приема и през ден, или мисля, че веднъж на седмица, или нещо такова, но то отново е хапче, по-малко по размер, по-удобно да. и според някои хора до някакъв степен <къкък> по-ефективно. Клиничното проучване се провежда върху жени. На възраст между 16 и 25 години, млади жени, тъй като те са, хора, те са жените. Жените по принцип са групата, която поемат най-тежкото бреме на това заболяване. Сега в Източна и Южна Африка, както казахме, нали, жените там понасят най-тежките ефекти от инфекцията. И на тях им е всъщност доста трудно да се придържат към ежедневен прием на някакво хапче по различни, най-често социални и културни причини. Не се гледат добре от страна на обществото, че ти трябва всеки ден да взимаш някакво хапче, да. на тях им прилича, на мъжете им прилича на противозачатъчно. Което нали, в много култури и общества в Африка е абсолютно забранено и така нататък и се приема за предателство към рода ти, ако взимаш такова нещо. И съответно, <към> а, един такъв медикамент, който се приема веднъж на 6 месеца, ще им е топ. На да, ще да. Им бъде супер, супер добре и, и, и супер по-лесно. Сега по време на въпросното изследване. Нито една от общо 2134 жени, приемащи новият медикамент, Лене капавир, не се е заразила с ХИВ. Което означава 100% ефикасност по да. всякаква дефиниция. Нали, Ние никога нямаме 100% ефикасност. При всички случаи а, ще има жени, които не са отговорили добре или пък поради някаква друга причина. Е статистически неизбежно, колкото повече. Точно да. така, но при тази извадка от 2134 години, жени, тя не е била достатъчна, за да се заразят жени. Докато, например, при другите две групи, едната, при които са приемали едното хапче, трувалата, 16 от 1068 жени, или 1,5% са се заразили с хив, а пък при другата група, която приемат дескови 39 от 2136 жени или общо 1,8% са се заразили с хив. Да. Така, че медикамента очевидно си върши работата. Сега, резултатите са били толкова потрясаващи, че комисията от независими експерти, които наблюдават проучването, всяко проучване било наблюдавано от такива експерти, веднага е, преп... е направил спешна среща при излизането на тези резултати, на която се е коментирало препоръчването на Пълно прекратяване на заслепяването на това проучване. Какво означава това? Както споменахме, при двойно заслепените проучвания нито лекаря, нито пациента знае какво mm -hmm. приема. Тоест, ти можеш в този случай да приемаш или, очевидно, на пациентите, които приемат новия медикамент, който се приема с инжекция, а, им дават плацебо хапче. Да. А на тези, които пък взимат истинското хапче, им бият плацебо инжекции. Mm -hmm. За да се запази, разбира се, заслепяването. Сега, да всички участници при, при прекратяването на това заслепяване, което обикновено се прави, когато има абсолютни неоспорими доказателства за позитивните ефекти на този медикамент, когато ти знаеш, че нещо е добро за. Ама не, не просто, че го тестваш, не просто, че ти предстоят анализи да, да разбереш. Ти вече знаеш, че това е по-доброто нещо. Тогава, чисто по етични причини, ти си длъжен да го предоставиш на всички. Да, да. Това е логиката, разбира се. Съответно, всички участници, а, целта е при прекратяването на заслепянето, всички участници да имат право сами да избират кой предмедикамент да приемат. Ти им казваш, така и така, това е най-доброто. Ти решаваш дали ще продължиш да взимаш хапче или да те пускаме на новия медикамент с а, инжекция. А сега това е наистина меко казваме огромна новина, защото най-накрая може да се окаже, че имаме истински високо ефективен метод за превенция. Също това този същински бич хифа. Да. По света годишно има 1,3 милиона нови случая на заразяване, Петко. Всяка година. Като разбира се, това вече е по-добре от това, което сме виждали предишни години, сериозно на понижаване спрямо 2 милиона години, 2 милиона новозаразени, само 14 години по-рано. Така че ние вече постигаме някакъв прогрес, най-често с използването на комбинираните антиретровирусни медикаменти, а, различни форми на профилактика, които се извършват, образованието на хора по темата и така нататък. Но новите цели на програмата на ООН за борба с хиф и спин а, са доста по-амбициозни, като те целят още до година, през 2025-та, новите случаи да намалеят под 500 хиляди. Това не знаем дали ще стане, малко вероятно е, но пък още по-амбициозна е целта да им до края на това десетилетие, когато те смятат до 2300 тотално да сме функционално да сме изкоренили и да сме прекратили разпространението на заболяването. Това ясно е, че... Да няма. елиминираме спин. Много ще е трудно да се случи. <кък> Най-вероятно това няма да значи елиминиране на спин, тъй като той продължава да съществува във всички заразени под формата на такъв провирус, интегриран в ДНК на клетките им, така че той ще продължи да съществува, но а с времето тези хора, ако продължат да взимат медикаменти, ние наистина можем да стигнем до момент, в който да сме го изкоренили. Сега, това нещо с изкореняването няма да стане само с тези хапчета, тези преп медикаменти, защото за да бъдат ефективни, те трябва да се комбинират и с достъп до бариерни средства, като например презервативи, лесен и редовен скрининг срещу при за заразяване с хив, достъп до контрацептиви за жени в родилна възраст и ефективно решение на всички е предавани заболявания, които увеличават разпространението на спин. Mm. Това е отдавна известен факт, че полупредаваните заболявания всъщност са си, си, си съюзници. Защото mm. те много често предизвикват нарушения на епитела в различни части от тялото, най-често в областта на половите органи, което много повече улеснява а, векторната роля на вируса. В смисъл той много по-лесно може да премине mm. през едни уя, разязвени места отколкото през един здрав жизнен епител. А сега междувременно програмата за обрязване по медицински причини при мъжете също може да има доста позитивен ефект по абсолютно същите причини защото повишават а, нивата на хигиена и намаляват а, микротравмите, които се случват по време на секс, mm -hmm. както знаем, хив най-често и най-лесно се разпространява по кръвен път, а не чрез. По значи, ще пак обрязването има, има позитивен ефект, има, това има е ясно. Е е, mm -hmm. Ясно е, отдавна е известно, има множество програми, които вървят за, с цел или подобряване а, на това нещо, за да може и мъжете да вземат своята роля в, цялата, в борбата с това заболяване. А, но, въпреки всичко, сме доста далеч от спиране на предаването на вируса, особено при младите хора. При тях все още имам редица трудности при придържането <coughs> към някакъв режим на прием на медикамент, редовен прием на медикамент. Но, както казахме, прием на медикамент на 6 месеца веднъж е доста по-добре, отколкото да. прием всеки ден. А, какво ще се случи сега? от тук на след не вече знаеки, че имаме толкова добър медикамент. Ами най-вероятно изпитването ще, ще премине в така нареченията open label фаза, за която казахме, хората се премахва се за слепяването, те имат право да продължат да... с медикамента, който решат. Но въпреки това, той все още няма да е наличен за Нормалните хора извън клиничното изпитване. Текат паралелно допълнителни проучвания със същия медикамент, като, например, едно от, един от, едно от тези паралелни проучвания ще засегне конкретно хомосексуални и трансджендър хора, тъй като е много важно това да се случи да се обхване и тази демографска група. Тъй като при предишния ни опит с провеждане на клинични изпитвания на такива медикаменти срещу ХИВ, показват, че тези медикаменти имат различна ефективност при тази група. Mm. Кога ще е широко достъпен медикамент? Знам, това ще ме питаш. От ГИЛИАТ обявиха, че в следващите месеци ще подадат доклад до местните регулатори в Уганда и ЮАР. А пък СЗО обявиха, че следят внимателно ситуацията и ще подпомогнат всичко, което е по силите им, за да може този медикамент максимално скоро да достигне до повече хора. Се нужни още проучвания, за да разберем как работи и как, какви са, каква е ефективността му при различни видове условия. Също доста важно ще бъде и цената, която е много критична. От Гилят вече съобщиха, противно на повечето фармацевтични компании, които обикновено го пазят това за накрая, защото правят едно от тънки сметки и доколко а, бизнес плана с а, възползването от, да. от патента за това, е, за това медикамент, мислят, ще им върне инвестицията, която То, са така, вкарали да. при разработка и така нататък, но Гиляд вече съобщиха, явно са си направили тези сметки по-рано, че ще предложат лиценза за производство на този медикамент и на други компании, които ще имат право добивайки този лиценз да произвеждат генерици, което пък ще свали цената допълнително и ще реши много бързо проблема с наличността. Браво на Гилеят! Което, е, което да. е супер. В смисъл това чест им прави, М -м. а и от друга страна а, им дига много реномето като компания. Разбира се. Така че това им е полезно, полезно и за всички, за цялата, за цялата човешка цивилизация. Ако всичко върви по план, медикамента, вероятно ще бъде наличен за всеки, който има нужда от защита срещу ХИВ. Да Топ. кажем през следващите три. Живи здрави да, да са от Биг Фарма. Да видим, да, да видим какво ще се случи. Да. Ами, добре, Нико, аз не знам как да. да, да така, как се нарича? Това се нарича пивот на английски, нали? Как, как, как от едната тема да прелея в другата, защото те са толкова диаметрално противоположни, че аз, нали, дори не знам как да заходя. Ми това, което е модерно <къв> петко в момента, ходят хората по море така. и ти самия ходиш. Ходили сме всички през годините, знаем какво се прави по морето, какво се прави на плажа. И сега тук логичното, което мога да те запитам, обичаш ли си играеш пясък? Mm -hmm, да, всички кой не обича, обичаме, нали? никого, разбира се. Да. И обичаме, дори когато вече не сме деца или да нямаме деца, пак обичаме да си играем, да си купаем в пясъка и така нататък. Човека, сега... Сега, всеки, всеки път, когато хлапят, дали се присъединя към тях да правиме. Там, плажен замък, така е, пясъчен замък или, или там нещо друго. И се усещам как децата отдавна са приключили и са водата. Аз продължавам да копам и да, и да работя по стените и по каналите, защото нали? то се разпада, пък кофи носи вода, зарибявам се жестоко. Да. Сигурен съм, че имаш пълното разбиране на доста хора от нашите слушатели и зрители в момента. Mm. Но се оказва, mm -mm. че. А... Пясъка и по-конкретно копането на дубки в него може да се окаже много опасно hmm. за здравето и живота ни. През тази година в САЩ 7-годишно момиче умира затрупано в дубка с дълбочина на едва 1,5 метра, която тя и малкото и братче сами се изкопали. Не знам как се изкопали дубка 1,5 метра. Смисъл, а, пе, е... не сериозно тук... на полито се изисква, но Те си да, засъхна, не навият нещо на пръста децата, знаеш, че са тя е загинала. Отдави. Момичето е починало. От какво? Затрупване. Това нещо се случва пред очите на десетки хора. Да, момичето Бо, е било затрупано, как? десетки хора са били около нея на плажа в този момент. Като всички се втурват за да й помогнат, но в крайна сметка никой не успява да освободи момичето, което. Не успява да откопаят. Не успяват да откопаят. Тя умира пред очите им. 7-годишно момиче. Сега данните сочат. Че годишно повече хора умират от задушаване вследствие на затрупване от пясък, отколкото от нападение на акули. В световен мащаб. Вау! Нещо, нещо, което сме смятали. което не ми остави, бе, Никола, пак това всеки епизод го казвам. Сега няма да купаеме дубки на плажа. Не просто трябва да знаеш защо и какво да. се случва. В смисъл, има доста наука за това, и когато я разберем, ние ще можем да упражняваме всички тези прекрасни хобита по безопасен начин избягвайки всякакви рискове за нас, нашите близки и други mm. хора. Сега, пясъкът всъщност се оказва, за мен също беше много интересно, че пясъкът Петко не е тип материал. Пясъкът като дефиниция е категория за размера на частиците. Размерът на частиците на отделните песъчинки в него, за да бъде наричано нещото пясък, трябва да са между 0,06 до 2 мм в диаметър. А това не, не, не говориме за състава, за какво за е, дефиниция. а говориме за... дефиниция на какво разбираме ние хората под пясък. Mm -hmm. По-големите частици наричаме чакъл, по-ситните се наричат тиния или длина. е едно също нещо, да. Да, да. А, абсолютно. И, и специално по-малките по -по частици, те често и размътват водата и смесени с нея правят кал. Да. Докато знаеш, че пясъка размътва водата за доста кратко време и бързо се отлага на дъното. Сега, оттам имаме и различни типове пясък, според материала. На повечето плажове, пясъкът е кварцов, т.е. той се състои основно от силициев диоксид. Кристали на силициев диоксид. Изключение правят тропическите плажове, където пясъкът е от калциев карбонат, от натрушени биологични организми, черупките им. Хм. които са натрошени до такива малки елементчета. Сега, тежестта на пясъка зависи от материала, от който е направен. Съответно, напълно сух, чист, бял, кварцов пясък. По това е характерен, нали, чистия нали, има разни плажове, мраморен плаж, така нататък. Да. Тези белите плажове, те са ти плажове почти чист силициев диоксид. на такива, на такива плажове пясъкът тежи 1440 кг на кубичен метър. Горе-долу, толкова, нали? Водата да. за сравнение тежи 1000 килограма на кубичен метър или 1 тон на кубичен метър, а съответно този пясък е тони 400 <към> и малко. Повечето плажове обаче имат друг пясък. Не са бели, а са ни такива, нали, знаеш, на цвят са жълтеникаво кафяви. Това е типичният цвят да. на, на, пясъка, който познаваме от повечето плажове. А, там състава на пясъка е смесен. И съответно, колкото по-тъмен е един пясък, толкова е по-тежък, като най-често цвета се дължи на наличие на по-голямо количество метални съединения. Съответно, то на помория черния пясък има повече метал. Да, не е мазут. Не е мазут. Да. Даже, между другото, някой от метала в Поморийския пясък реагира с магнити. Може да си играете, ако в момента сте отседнали на плажа там. А тъ, на нормален плаж обикновено пясъкът тежи над 2 тона на кубичен метър. Доста е тежък. Сега, сухия, плаж, сухия пясък формира. Стандартна купчина с максимален наклон около 33 градуса, което учените наричат ъгъл на покой. Какво означава това, Петко? Че над този ъгъл частиците на пясъка стават нестабилни и започват да се свличат. Това всички сме го изпитали. Като почнеш да трупаш пясък на едно място, изведнъж се образува купчина, която просто не можеш да увеличиш ъгъла и повече, да. защото тя започва да се срива по ъглите. Виж хората, науката вече го е ни е изпреварила и тя е изчислила пределния тъгъл, при който това се случва при сухия пясък и това са тези 33 Слежьте, градуса. носят транспортир. Да. да. А, като... Какво се случва тогава? При, при надвишаване на тези 33 градуса силата на триене намалява, Силата на триене между, между частичките, частичките на пясъка, които го държат, намалява, гравитацията поема ролята и пясъка започва постепенно да се свлича надолу. Сега, пясъка е по-стабилен, когато е мокър. Това е отдавна известно, нали? Всеки, който е стрил замък, използва е за формичка кофичка от кисело мляко. Или вече по-професионалните, там де вървят с лопатка кофички, които имат даже бойници, като на. Да, да, да. Сигурен съм, че имате такова в Петко всички знаят, че когато пясъка е мокър, той е по-здрав. Защо е по-здрав? Заради повърхностното напрежение на водата, която слепва песъчинките и поддържа купчината вертикална. Когато обаче пясъка изсъхне, той започва да се слича, да се свлича, защото тази това повърхностно напрежение, тази допълнителна сила, която се добавя към силата на триене и дава възможност на, да, на, пяска се стабилизира по тъгли, които иначе не би бил стабилен mm -hmm. сух. Те изчезват постепенно и това сме го виждали отново. Всички тези кули, които добавяме на нашите замъци, слънцето като го изпече. Да, и като Така, да, из... се разпадна. Да, защото така го няма на следващия ден абсолютно така, така. Точно така. И така, рухват <към> замъците на плажа, когато изсъхнат. Сега връщаме се на дубките. Когато купаеш дубка на плажа, тя ще остане стабилна, докато стените и са влажни. Обикновено дупка се копае директно надолу, стените от страни са вертикални точно. и те са мокри, нали? защото като копнеш малко пясък, отдолу е влажен, подповърхностният сух слой. Обаче, като го с слънцето малко, какво ще се случи? Ще изсъхне влагата, няма да има и ще почне да... Абсолютно. И то точно това е нещото, което се случва Пясъка изсъхва и, съответно, страничните стени започват да се свличат, да рухват. Сега, пясъка, както споменахме, той е доста нестабилна субстанция и може да рухне, и ако някой стъпи близо до ръба. Прести си, ти си вътре в дупката, ти не влияеш на страниците, обаче ако някой стъпи близко до дупката ти, това също всички сте го изпитвали. Да. Копате дупка и някой скочи или изтича да влезе в морето и ви срива някой от стените. Това е защото, а, въпреки че той не е стъпил съвсем на ръба, неговата сила на теглото е добавила допълнително сила на гравитацията, която да пренебрегне другите сили, които yeah. споменахме на триене и повърхностното напрежение на водата, които държат стената на дупката невредима. Сега, интересното е, че при сриването си, тежкия пясък запълва дупката и не оставя никакво пространство между частиците. Ако си вътре, нямаш въздух и се задушаваш, Петко. А не така стоят нещата, когато, например, си в лавина когато те затрупа лавина, много често можеш, даже част от инструкциите са преди да се вледени, да се а, бетонира остатъка от лавината, ти да с лакти, с ръце и крака да се опиташ да формираш нещо, като кухина около да. себе си, която да дишаш. В пясъка нямаш такава опция. Пясъка, Ай, тук тежи много да му се не види. Както споменахме, тежи зверски. Зверски много. Точно така. Така че... Много трудно се спасява човек, затрупан в пясъка, защото пясъкът е едновременно тежък и нестабилен. Докато спасителите или хората наоколо се опитват да изкопаят жертвата, пясъка ще продължава да се срива и заради теглото на спасителите, които се трупат наоколо, около дубката. Oh. И те се опитват да изкопаят дубка около засегнатия човек, но собственото им тегло. Води до това, че тази дупка непрекъснато се срива отново и отново и отново. Сега, разбира се, това има решение. Спасителите трябва да бъдат много бързи. Те имат около между 3 и 5 минути преди затрупания човек да се задуши напълно. Сега опитните екипи и пожарникари, които са имали работа с подобни спасявания, слагат дъска около или през дупката, като целта е да се разпредели тежестта на екипите, които работят. и да, да, не... да, да предотвратят това, за което говори преди малко. Нали да точно го... така. За да не, за да не застават близо до ръба на дубката и да я сриват непрекъснато. Експерти препоръчват никога да не се копае дубка по-дълбока от нивото на коляното на най ниския човек в нея. Тоест, не повече от 60 см, като сриването може да стане внезапно и в ситуация, която изглежда абсолютно безобидна. Сега, нещо интересно, ако се наложи да спасяваме хора. Които са затинали в такава дупка. Експерти съветват да не използваме ръцете си, а да се опитаме да намерим някакъв инструмент, тъй като с ръцете си ще можем лимитирано време да копаем, докато с един инструмент ще се справим много по-добре. Ако ни коства известно време, някакви секунди да вземем инструмент, е, с който ще копаем по-ефективно, по-добре по е да така, инвестираме да. усилия в това. Също така да се фокусираме в разкриването на път до лицето, първо за да можем и да освободим в близост до него пространство, откъдето човек да може да диша, и пространство около неговите гърди, за да може той да си поеме въздуха. Да, лицето да. може да е открито, но пътния пясък около останалата част от тялото да не му позволява да напълни дроба си. Понякога се налага такива хора да бъдат обдишвани изкуствено, докато се изкопаят достатъчно, за да дишат сами. Също много интересно, да няма много хора край дубката. Нямаш нужда от зяпачи нямаш нужда от кибици. Имаш нужда само от няколко човека, обикновено двама, трима спасители, които да са непосредствено до затрупвания и да се сменят с свежи хора, които да имат сили и бързо да могат да изкопаят затрупаните хора. А, съответно, хората, останалите, да бъдат в по-далечния периметр, за да не пречат. Сега малко статистика от щатите, защото там е събирана такава. При нас едва ли се събира подобна такъв случай в България. Но... но в САЩ 31 човека са умрели за период от 10 години по този начин. Най-често жертвите са деца над 2 години или млади хора до 21 години. Излишно е да подчертавам, че. 87% от жертвите са момчета. Ние си падаме по-екстремисти. Mm -hmm. Те да се каже, само момиче, не можеш да го накараш самичко да изкопае някакви гигантски дубки, такива мащабни mm. проекти. Не е глупо. За същия период има едва 21 оцелели при подобни. Инциденти, което означава, че нивото на оцеляване е доста ниско, като в повечето случаи се е налагало хората да се е, обдишват изкуствено, някои от тях имат и травми за цял живот, така че не си разваляйте вакансията, купайте малки дубки, например, такива, в които да заровите бирата си, за да остане студена по-дълго време, и е, не прекалявайте с е, излишните да. Това никола беше доста полезно. Неприятно да го чуя, но, но, но много полезно. Изобщо не се бях замислил и съм и сигурен, много че безобидно, нито нали? един от жертвите не се е замислял за това. А виж колко физика има за цялото нещо. Да. Аз бях много впечатлен, докато четох този анализ. Много ми хареса. Беше наистина, наистина нещо полезно, което аз самия. Да. Признавам се, че не съм замислял, а подобно на Теб, аз съм фен на копане на дубки. Да, признавам се. Да, да. Обичам да, да. така близко до морето и от време време да пристига вълна Точно да. Точно напълни... така правиш езърчета, канали, да, да, бала да, да, да. мощта, всичко е супер. Еми хубаво, добре, ще сме внимателни от тук нататък, Никола. а е, на нас ни остаха няколко минути, никола. Е, една последна бърза новина. Какво mm -hmm. си избираш от набора неща? За Знаеш ли кой е най-редки е на света, Петко? Най-редкия бозайник на света. Да, най-най-редкия бозайник на света. От всички бозайници, пред... които са ти известни. Оранготан. Забих ли те? Ами, <съкък> не даже, не си, даже не си близко. Даже не съм близо, че ами... Оранготан има 500 броя. Е, и има, има и по зоологически градини, мисъл. Добре, сигурност... ми не знае не зная никого. Панда. Не, ами, оказа се, че Петко и аз не съм знал, до съвсем скоро не <към> подозирах, че най-редкият бозайник всъщност е кит. Кит? Да. Това е лопатовидно зъбия. Лоп, лопатовидно зъб. Лопатовидно зъб. Лопатовидно зъбия кит, който се латинското му име е Месоплодон траверсии, който всъщност никога не е виждан жив. Да. Толкова е рядък, този вид кит, че той никога в историята на човечеството не е виждан жив, не е заснеман никога. Ей, Никой не знае колко такива има по света, с какво се хранят, къде живеят. Изобщо почти нищо не знаем за тях. Знаем, че най-вероятно са обитават някъде южния Тихи океан, но почти нищо останало. Хм. И сега, наскоро, край Уелингтън в Нова Зеландия е бил изхвърлен на брега цял такъв кит, който е бил дълъг 5 метра. Както вече споменахме, почти нищо не знаем за животното и за учените това е нещо повече от инцидент за изхвърляне на животно. Това е истинска златна мина. Защото най-накрая те ще могат да изследват анатомията на животното в детайли и да видят какво има в червата му и изобщо как живее. Нали, разбирайки какво имат в, в червата му, те ще разберат с какво се храни, да, колко да, често да. се храни. Разбирайки това, ще знаят къде, на каква дълбочина лови, жертвите си и така нататък. И така нататък. А, иначе този кит е от групата на клюномоцунестите китове. Това е много интересна група. Нали? Говорили сме си за забати китове, какъвто е кашалота. Mm -hmm. Говорили сме си за баленови китове, каквито са финвалите, сините китове. Райт uh, Уелс също са такива. Този прилича на дълфин. Да, той доста прилича на дълфин, но всъщност в предната част устният му апарат е оформен като истински клюн. Като се смята, че тези животни могат да се гмуркат до над 2000 метра под. Ето защо не го виждате. И да си задържат дъха до час и половина, с което ги прави истински шампиони в. Uh, в тази дисциплина сред всички hmm. морски бозайници, като а, те вероятно а, не само не се срещат толкова сам, не, не, не просто че се срещат в открити океан, където имаме малко възможности ние да ги наблюдаваме, а ми се срещат и в най-големите, в най-дълбоките падини на дъното на този океан, и съответно още по-трудно става ние да се натъкнем на тях. Ако те наистина излизат само на час, веднъж. Да, какъв е шанса? И я ги видиш, я не. Единственото, което знаем до момента за тези животни е вследствие на събрани материали от отмити трупове или части от тях. Само 6 цели животни са изхвърлени на брега преди това, но обикновено, когато се изхвърли, особено когато е на някакъв публичен плаш или в близост до населено място бъде изхвърлен Какъвто и да е кит, обикновено властите правят всичко възможно. Да го разкарат. Да го разкарат максимално бързо. Или да го избутат отново в океана, или а, напоследък идват багери, булдозери и го заравят някъде наблизо. А, тъ, всичките тези животни, а, това, което се е случило, че топовете са им били погребани десетилетия преди да излязат резултатите от ДНК анализите и да се потвърди, че всъщност става дума за някакъв неизвестен за науката вид. А съответно, учените, които нямат търпение да изучат един от малкото неизвестни бозайници, останали на планетата, не са имали възможност да ги изследват през цялото това време. Какво е хубавото на инцидента, който се е случил край бреговете на Нова Зеландия, това е, че тялото, този път е било разпознато много бързо и е било транспортирано бързо и бързо охладено в последствие. Е било транспортирано в хладилен. А камион. Ето, да. И това в пак, е, е... пак е било въпрос на шанс, какво някакъв абсолютен биолог е бил там. Абсолютен, абсолютен чист късмет. Да. Но, и още повече, а пак факта, е, че това нещо се случва доволно рядко за толкова време, показва, че най-вероятно тези китове са и доста редки животни. Ние не знаем наистина колко често и колко по още са останали такива на планетата. А, вероятно обаче това представлява и последният едър бозайник, за който не знаем почти нищо. М Всички едри бозайници отдавна вече са... И добре познати. Добре познати, картотекирани, систематизирани, има си специалисти по света, които работят с тях. Това е последното мистериозно животно, най-вероятно. Боже, нека дано да се остане там. Честно ти казвам, в смисъл да си седи на 2000 метра и да не го пипаме, ето къд, нека да научиме някакви неща за него, но това, че е недостъпно е добре. И за него е добре. И за са. него е добре, да. Е. А, а, е. а, а, нека си живее мнение. там свободно. Иначе, поради неизвестна причина, Нова Зеландия от десетилетия е известна като... Столица на засядането на китове. Печално известна е като столица. Там където китовете умират. Там, където китовете засягат на брега, като ние сме си говорили преди за подобни случаи, множество подобни случаи. Причини за това са много, формата на брега, положението изпрямо, морски течения и така нататък, и особено когато различни метеорологични явления, като бури, тайфуни и някакви други такива неща, повлияят на морското дъно нарушат. Mm. Видимостта понякога някои китове се объркват. И, а излизайки на брега, тези изключително тежки животни нямат абсолютно никакъв шанс. А тези животни всъщност абсолютно контраинтуитивното е, че изхвърляне на брега, тези животни умират най-често от задушаване. А каква е причината? Те не са риби. Както знаем, те нямат хриле. Излизайки на брега, всъщност, може би им е по-лесно да дишат. На първ поглед така звучи, да, да. но всъщност не е така, защото големите им толовища, а, когато излязат, всъщност потопени в водата, те сякаш са в безтегловност, и, и, и тялото им не тежи, докато когато са на и от тях има нещо твърдо, цялата тази мас... маса им притиска месо, органите им притиска органите и пречи на дробовете им да се издуват. Боже ми. И затова тези животни е изключително бавно. И мъчително се отдавят. Uh, ужасяващо е 5000 подобни регистрирани случая. Има от 1840 година насам в Нова Зеландия. Най-често uh, засягащите видове китове са Pilot уелс uh, които uh, китове пилоти, mm -hmm. които са известни с това, че са изключително, изключително тесни социални групи образуват образуват гигантски стада от по 100-200, понякога повече индивиди, които се подкрепят, помагат в а, всяко едно отношение и там проблемът при тях е точно тази тясна социална връзка между индивидите, при които когато един индивид заседне, той започва да издава тревожни сигнали за помощ. Идват други индивиди, които се опитват да му помогнат, Но... те също засядат и това води до такива странични, <къкък> доста неприятни ефекти. Но факта, че Uh, не сме наблюдавали подобни масови излизания на този кит, означава, че той най-вероятно е и самотен вид, той не живее в социални групи. Това само можем да го екстраполираме, разбира да. се. А и най-вероятно е наистина доста рядък. Да. Много интересно. Много интересно, много да. мистериозно създание. Препоръчвам ви специално а, да а, проследите линковете и към този епизод, където може да добиете допълнителна информация и най-вече да видите интересния начин, по който изглежда това животно. На мен не ми прилича на никой друг кит, който ми е известен. Да, красив е. Красив И ти си красив, Никола. И ти благодаря отново за, за, много интересния отново епизод. Приятели, вярвам и на вас ви е било интересно. Ако искате да продължим да съществуваме, чакай, че ще го кажа обратното, ако искате да спрем да съществуваме спрете, те ни давате пари. Най-лесният начин да се отървете от нас е просто като не ни правите дарение в patreon.com на клоначерта черта RACIOBG е нашият акаунт. Може да ни подкрепяте с месечно дарение. А, да идвате на наше събития, да го за нас, да разказвате за нас, да се сабскрайбнете към този подкаст в предпочитаната от вас платформа за слушане или да цъкнете лайк и сабскрайб в YouTube. Това беше от нас. Благодарности на Явор Пачовски и на Сашо за аудио и видео обработката на този епизод. И не на последно място, разбира се, поклон и пред теб, Нико. Мерси много. Това беше всичко, приятели. До следващия път. Чао.